Позволете ми да попитам дали се чуваме. Първо, дали вие ме чувате, защото разбирам, че по-голямата част от вас нямат микрофони и не могат да говорят. Но се надявам, че всички ме чувате. Аз съм Иляна Николова и съм ръководител на този проект, който е за насърчаване ефективното гражданско участие при това, при формулирането, изпълнение и мониторинг на политики на местно ниво. Някой тук се обажда, не го чувам добре. Надявам се, ме чувате добре. А ако има нещо, тъй като не можете да говорите, моля, пишете долу в чата. Дори и когато имате въпроси, също така пишете в чата. Веднага ще се опитаме да ви отговаряме с колегите, с които сме работили по този проект. Искам да кажа добре дошли на доцент Елена Калфа, на професор Румяна Коларова в чата и на доцент Милена Стефанова. Заедно с Мария Николова ще се опитаме да ви покажем тази оценка, която направихме на гражданското участие, включително във вашите общини. Ще се постараем да не отнемаме много от времето ви, защото знаем, че сега, точно след отпуската, преди откриването на учебната година, ви е доста напечен. Ще говорим за що е то гражданско участие, как се оценява ефективността и ще ви представим оценката, която направихме. Целите е да имаме на проекта и на цялата ни работа, да имаме ясна и обективна картина за гражданското участие на местно ниво. И отварям скоба да кажа, че тук проценихме и каква възможност и какви условия създават законите и нормативната база на централно ниво и как тя се отразява на местно ниво. И при това сме определили съобразно заданието две области на взаимодействие на гражданите с местната власт и местната администрация, и тези области не са определени случайно, а са определени след като в един от докладите направихме анализ близо на 74 закона, които покриват областите на компетентност на местната власт, така че да видим в кои от тези области нормативната база на централно ниво изисква или предпоставя гражданското участие и стигнахме до извода, че това в най-голяма степен са политиките в сферата на местните финанси и в устройството на територията и развитието на населените места. Трябваше да изберем 10 общини, които да отговарят, ще ги видите после, но преди това пропуснах, разбира се, да кажа, що е то гражданско участие. Това е ангажирането на лица, било то организирани или самостоятелно, като цяло в процесите на вземане на решения от органите на местно самоуправление. При което това участие трябва да бъде ясно разграничено от политическата ангажираност и политическата дейност, както и от защитата и предпоставянето на бизнес интереси и лобирането. Кои общини избрахме? Първо сме избрали да има общини от всяка една от категориите и тук може би доцент Стефанова ще каже. От всяка една от категориите на общините в България. Специално внимание и специално, тъй като заданието беше да изберем общини на случайен принцип, ние нарушихме този принцип за две от общините. Едната е Трън, другата е Стара Загора и ги нарушихме заради това, че тези две общини са провели и са имали инициатива гражданска и са провели местни референдум. Затова, може би, по-скоро вие ще напишете после, но това са, иначе избраните общини са това. Някой друг да иска? Милена?
Да, Юле, чуваме ли се? Чуваме се, да? Да. Добър ден от мен на всички участници в днешния ни виртуален семинар. Много съжалявам, че не можем да се виждаме на живо, но никой не предполагаше, когато замисляхме проекта, че ще изпаднем в такава пандемична ситуация. Избраните общини не са съвсем случайни, както каза Юляна, с изключенията на Стара Загора и Трън. Но другите общини представляват наистина случайен подбор от всяка една от категориите от общините според Закона за местното самоуправление и местната администрация, както са определени спрямо съставите на общинските съвети, броя на общинските съветници. Столична община нямаше как да я пропуснем, защото тя е самичка в категория като най-голямата община, така че и при нея имаме известна степен предопределен избор. Но пък Столична община, както се вижда и по-нататък ще се види от резултатите на изследването, има какво да покаже на всички останали общини в страната по отношение най-вече на развитието на вътрешната нормативна уредба за гражданско участие. И това е за сега, което бих искала да кажа. Така. Продължаваме с това как сме осъществили или как сме направили оценката на ефективността на гражданското участие. Оценявали сме, както вече споменах, националната нормативна база, която представлява, сме разделили в две области: хоризонтално законодателство, което са Закона за нормативните актове, административно-процесуалния кодекс, Закона за участие. Това не мога, Милена сигурно може да го точно да знае за държавната власт и местното самоуправление. Участие да, и Закона за местното самоуправление и местната администрация. Разгледали сме и закони като предопределящи, не може да бъдат заобиколени на местно ниво, законите за по специфичните области, специално Закона за териториалното устройство и законите за финансите по отношение, това са Закона за публичните финанси и Закона за публичния дълг, както и Закон за на местно ниво. За всяко от 10 общини сме разгледали и сме потърсили публичните нормативни актове, най-вече устройствените правилници на местната администрация и устройствените правилници за работата на общинските съвети. Издирили сме правила за работа за въвличане на гражданите и за дискусии, за консултации на ниво община и специфични нормативни правила, които се отнасят от двете области на компетентност, които сме разглеждали. Като че ли, ако да ме поправят колегите, ако греша, но единствено Софийска община има нормативни документи за работа с гражданските организации, въобще за въвличане на гражданите в процеса на взимане на решение, но те са 4 документа, което като че ли е малко повече, отколкото е нормално. Така, за всеки един от тези документи с известна степен на адаптиране към специфичния документ е поставили закона или нормата гражданинът на общината или гражданинът въобще, когато се отнася за законите, в центъра на процесите при взимане на управленски решения. Не всички оценителни въпроси имат еднаква тежест. Екипът установи, че е необходимо този за гражданина и неговото участие в процеса на взимане на решение да бъде оценен с петица, т.е. най-тежък, най-много точки носи. Създава ли предпоставки законът за прилагане на принципа на отзивчивост? Тоест, тук е мястото да отворя скоба и да кажа, че въпросите са формулирани в връзка с
принципите на доброто управление на местно ниво, формулирани от Комитета към Съвета на Европа. Този принципът на отзивчивост е да има реакция, когато гражданин се обърне към властта и властта трябва да отговаря по някакъв начин, да отзивчива към нуждите на граждани. Създава ли предпоставки за прилагане на принципа на откритост и прозрачност? Искам с общо взето да кажа, че този принцип като че ли е намерил най-голямо отражение и на нормативните актове на ниво община и на централно ниво. И едно нещо, което пък е намерило най-малко, създава ли предпоставки за принципа на отчетност и създава ли възможност за и участие, което е намерило най-малко отражение в нормативните актове и на централно и на местно ниво. Като сме формулирали, ако имаме предпоставки, които казват, че местната власт ще поставя граждани на центъра на процеса на взимане на решение, всички предпоставки, които предполагат една идеална община за гражданско участие, когато оценката е между 76 и 100% отговаря на тези критерии, казваме, че имаме рамка, тя трябва да бъде абсолютно, би могла да създаде в тази община да има съвършеното гражданско участие. Между 56 и 75% имаме средно ниво на постигане на критерия, 45 до 50 над средното, средно, по-средно и ниско ниво. Със съжаление трябва да отбележим, че само една община в една област имаше високо ниво на постигане на критериите за ефективно гражданско участие. Ако имате тук въпроси, сега е момента да питате. По отношение на законите, които сме оценявали хоризонтално, оценили сме Закона за пряко участие на гражданите, държавната власт и местното самоуправление, както той е с най-висока тежест, защото така или иначе урежда голяма част от гражданското участие. Оценили сме Закона за местното самоуправление, местната администрация, Закона за нормативните актове и Закона и административно-процесуалния кодекс. Нека да кажа за двата закона. Закон за нормативните актове урежда въвличането на гражданите в процеса на вземане на решения по отношение на приемане на нормативни актове, на местно ниво включително. Административно-процесуалният кодекс се занимава с всички актове на местната администрация, които са обаче, имам предвид, индивидуални и общи административни актове, които не са нормативни, но са от доста голямо значение за развитието на местната власт. Общата нормативна база дава обща оценка 50% на съответствие, което значи средно. Не помага, нашето тълкование показва, че това не помага особено, но и не пречи особено. Най-висока оценка, разбира се, има за Законът за прякото участие, но също така Законът за нормативните актове е доста добре посветен с отчитане на гражданското участие. Не, че особено се спазва, защото там има един член 26, който казва, гражданите могат да правят предложения. Някой се успя да се включи, кажете. Десислава Димитрова, здравейте. Че се... Здравейте. Да. Кажете, ако имате въпрос или нещо да кажете. Към момента нямам въпроси. Да, благодаря ви. Само ще помоля да изключите микрофона, защото може да се получава
микрофония, ако двете сме на... Благодаря ви. Така че на хоризонтално ниво, на ниво на централно ниво няма съществени пречки. За нас този доклад с оценките, на основанието на което са направени оценките, е публикуван както на страницата на Центъра за модернизиране на политики, който е бенефициент по проекта, така на страницата на Българската асоциация на за политически науки, която е партньор, и така на страницата на портала Европа, който Центърът поддържа. Ако това ви интересува, аз мога да помоля някой от колегите да сложи адрес, на които да видите оценките, но те така или иначе са публични. По специфичните теми сме направили по същия начин с малко модифицирани въпроси. Оценка на Закона за устройство на територията, въпреки че той до голяма степен създава предпоставки за гражданско участие. Това гражданско участие сме го оценили под средно ниво на ефективност, защото много от нещата позволяват заложени в закона гражданското участие да бъде, как да кажа, пренебрегнато, елиминирано, т.е. не е съвсем ефективно. Законът за публичните финанси, това пъти съм го казала, обаче едното не е за публичните, едното е за... Извинявайте, сега ще ви оправя, тук нещо е станало. Едното е Законът за публичните финанси, Законът за местните данъци и такси е с 64 и Законът за... Второто е Законът за общински дълг, съжалявам, не сме видяли тази грешка, кога се е получил. Общинският дълг има най-висока степен на съответствие по простата причина, че пряко и точно са изписани участието на гражданите във всеки момент на формулиране на проекта за взимане на дълг, взимането на решение на взимане на дълг, отчитане на как се разходват парите по този дълг. Ще помоля този слайд да бъде оправен преди да го качим да ви го изпратим до края. Сега тук не знам дали виждате, разширете си. Преди всичко направихме оценка за всяка една от общините, въз основа на това, което виждаме публично достъпно. Направихме оценка първо на правилника на работа на Общинския съвет и на устройствения правилник на Общинската администрация. Трябва да отбележа, че във всички общини без изключение правилника на работа на Общинския съвет е в по-голяма степен отговаря на изискванията за ефективно гражданско участие. Разбира се, това е съвършено естествено по простата причина, по причина на характера на Общинския съвет, начин на неговото избиране и отчетност пред гражданите, но така или иначе тези правилник за работа на общинските съвети имат доста висока степен на съответствие, почти с изключение на Нова Загора, всички останали са над средно ниво на съответствие. Устройственият правилник на Общинската администрация при формулиране на за трина се е променило е 33,2 и трябва да кажа, всички останали са горе-долу на едно ниво, като особено добре са Казанлък и Столична община. Столична община просто е предвидила изключително много разпоредби за работата с граждани. Освен това, както вече споменах, има още 4 специфични наредби за гражданско участие. Защо не са толкова високи оценките? Почти нито една община в устройствения правилник на администрацията не предвижда електронно участие на граждани. Независимо, че повечето общини
когато се обсъждат актовете от тези, които сме разглеждали по отношение на устройство на територията и развитие на населените места и по отношение на общинските финанси, повечето общини допускат гражданско, не само допускат, ами в съответното правило приемат електронни становища, а община Казанлък, включително всички получени по електронна поща становища на гражданите, обработва и в доклада, който се представя на Общинския съвет, докладва тези становища, включително лично аз бях впечатлена от Казанлък, докладва кои са приети и мотиви защо не приема на граждани или пратили електронни писма, становища, да речем, по отношение на бюджета на общината. Какво можем да кажем за по отношение на Трън? Не намерихме, например, това, което не намерихме общ акт, който да се занимава с да прави правила за работа по отношение на Закона за устройство на територията, да има наредба на Общинския съвет, която да казва, гражданите се въвличат по един или друг начин. Но това е случая за по-голяма част от общините и сега ще включим доцент Калфова. Може би и Мария Николова, за да чуем повече за оценките на Трън и на Поморие по отношение на устройство на териториите. Елена, искаш ли да кажеш нещо? Извинявайте, за момент имах прекъсване във връзката, така че ако може да повторите въпроса, госпожо Николова. Казах, ако имаш нещо да добавиш, особено за общините, които ти си изследвала, искам да кажа, че основна слабост, която констатирахме е, че или не всички документи са публични, например на община Дупница и така като гледам, но тя доцент Калфова ще каже. Устройственият правилник на общинската администрация отсъстваше от публичните документи. Той за това не е и оценяван. От друга страна, или не са подредени, малко са документите и страниците на общините, които са подредени по начин, който е благоприятен и добре и отворен, за да може гражданина да получи достатъчно информация, да се осведоми, осветли за това, за какво работи общината, т.е. какви въпроси и къде той би могъл да се включи. Отчитам, тъй като в днешния ден повечето сте общински служители на общинските администрации, искам да кажа, че напълно споделям вашите впечатления. Предполагам и трудностите да ангажирате гражданите да участват в процеса на вземане на решение и да оцените тези граждани, които имат полезни за администрацията и управлението предложения, така че, още по-малко да ги мобилизирате да работят заедно с управлението. С управленски опит, който имам, знам, че в повечето случаи се мобилизират малко или много маргинални структури или пък хора, които са мотивирани от лични, много частни интереси, които в крайна сметка не поставят обществения интерес над всичко. Сега да помоля Мария и Елена, които са работили по тези общества. Тъй като аз точно не съм се занимавала с тези две общини, бих искала обаче... Не, за всички общини, не само за тези. Ще започна там, където госпожа Николова спря. Първо, здравейте на всички и с глас. Много голямо предизвикателство е гражданското участие. И това предизвикателство е много старо. Търсенето на онзи компетентен наистина гражданин, който може да ни помогне. За сега е въпрос, който не е намерил своя верен отговор. Ултимативно верен отговор, който сме сигурни, че ще работи.
Тук е много права госпожа Николова. Но от друга страна, колкото и да е трудно, това е единственият начин, особено на местно ниво, когато се решават конкретни проблеми, които влизат на практика в дома на всеки един граждан и го касаят по някакъв начин, ако искате дори да се генерира подкрепа за управлението. Колкото и всеки, който е специалист в дадена област, всеки, който е с по-висока степен на образование и така нататък, аз ще бъда съвсем директна, често се изкушава от меритокрацията. Може ли ние сега експертите да се разберем? На много и най-различни консултативни съвети, органи, групи и всякакви други, често съм имала желание и го споделям съвсем искрено да кажа, може ли сега уважаемите заинтересовани страни граждани да излязат, ние да се разберем експертите и после да им кажем какво сме се разбрали. Но, за съжаление, за добро или за лошо, по-скоро за добро, съвременното управление не работи по този начин. Гражданите трябва да бъдат партньор. Въпросът, на който и ние с този проект се опитваме да помогнем, как е най-добрият начин. В този смисъл, публичните власти, включително и общините, имат задължението да произведат въпросния компетентен граждан. И неща, които изглеждат дребни, всъщност са важни. За да го имаме този компетентен гражданин, то някакси трябва да може да се информира. Начинът, по който изглеждат сайтовете на повечето публични институции, в това число и на Софийския университет, ако трябва да си дадем пример, е неудобен за неспециалиста да намери нещо вътре. Освен това, тогава, когато нещото, което търсим, бъде намерено, то в много случаи е нечетимо. Неясни схеми, примерно, позут една, когато просто е публикувано нещо, когато е професионален план, чертеж, той е нечетим за всеки, който няма специално образование и неразбираем, което веднага настройва гражданите отрицателно. Обикновено всички, тъй като има много изисквания, вие ги знаете много добре по Закон за устройство на територията за участие на гражданите, обществени обсъждания и така нататък. И гражданите веднага се настройват негативно, дори само защото нещо не са разбрали. Тоест, добрата организация е много важна. На сайта и освен наличието на информация и начина, по който тя е поднесена, за да бъде наистина достъпна. Достъпна е тогава, когато не специалиста може да я разбере. Второто много важно нещо, за да допълня това, което каза госпожа Николова, според мен, електронното деловодство, което и настоящата ситуация с COVID ни притисна всички, е много важно да бъде стимулирано и всякакви форми иновативни за участие на гражданите, включително подобни онлайн форуми, онлайн обсъждания, дори ако има различни популярни практики по света, ако им се създаде възможност в онлайн пространство да споделят предложения, би било много полезно. Освен предвид настоящите обстоятелства, така или иначе това е по-лесният начин. Всички изследвания, включително и това, което правихме като част от този проект, показват, че тогава, когато вече гражданина трябва да се придвижи, да отиде някъде, да се включи в присъствен форум, какъвто и да е той, тук започва да спада желанието за участие. Много има в почти нито един, честно казано, от правилниците за устройство на администрацията не са разписани специални правила и ред, по които администрацията работи с гражданите. Което често казано мен ме очуди. Много по-често в устройствените правилници на общинските съвети има правила за работа с гражданите. Би било добре тук да се обърне внимание за по-ясен ред, който да е регламентиран. И два въпроса. Дали всички трябва да имат точно 4 документа, както е в Столична община, за работа с гражданите и за тях, които да регламентират тяхното участие? Да, може би наистина са повече, но е хубаво да има един документ,
в който ясно да са събрани всички тези правила и да не се пренебрегва въпроса с обществените консултации, което е много честа практика. Сега, обществените консултации в по-малките общини, примерно тези като Трън, разбира се, най-вероятно имат една, как да кажа, по-скоро неформална форма, но въпреки това добрата практика би било всички форми на участие, начините, по които това се случва в общината, в това число обществените консултации, да бъдат събрани на едно място, не защото е невъзможно да бъде и по друг начин, възможно е, но този начин е по-лесно смилаем и разбираем за гражданите, като приемаме все пак, че гражданското участие е някакъв вид ценност и вариант, в който можем да чуем полезна идея от гражданите и инструмент за генериране на подкрепа за нашето управление. Това са общите бележки наобщо по общините. Конкретно, може би, за Трън и за Поморие, Мария ще каже нещо допълнително. Здравейте от мен, чуваме ли се? Аз ви чувам. Това е чудесно. Чуваме се, продължаваме. Колкото да продължа мислите на госпожа Калфова и на госпожа Николова, това с визуализацията на интернет страниците на общините се очертава като един от проблемите не само за тези 10 изследвани общини, а общо за всички общини в България. Не мога да не спомена това, което ми направи впечатление в сайта на Столична община, когато говорим за участие на гражданите и комуникация с представителите на общинската администрация, на местната власт, на страницата на Столична община няма нито един имейл, който да дава връзка с когото да било от общината. Има само форма за сигнал, която също не е от най-лесно достъпните. И това е нещо, което прави впечатление дори на хора, които са доброжелателно настроени към администрацията. Ясно си даваме сметка, че работата в една администрация не е непрекъснато това служителите на администрацията или общинските съветници да отделят внимание на всеки, който му е хрумнало да се появи с въпрос и питане до общината. И точно за това трябва да е ясно регламентиран реда, по който стават тези неща и времето, в което гражданите могат да се обърнат към представителите на общината. Конкретно за Трън и Поморие, община Трън привлече вниманието ни с референдума, който се проведе на нейната територия. И това, което не може да не отбележим, е, че на страницата на общината липсва какъвто и да било документ от резултата от обществените обсъждания и проведени дискусии, което важи не само за конкретния случай. В много малко общини, може би само в Казанлък, има публикувани документи и резултати от проведените обществени обсъждания. На страницата и на община Трън и на Поморие има обяви, ще се състои обществено обсъждане и единственият резултат, който се вижда, е може би евентуално съобщение, че общественото обсъждане е било проведено. Само ако ми позволиш да се включа, независимо от този недостатък, че няма резултат от общественото обсъждане, което е обект на това изследване, трябва да се каже, че община Трън има много подробна част от сайта си с всички документи за всички документи от референдума, от начало до край, което и поддържа този архив. Той е достъпен и до сега за изследователите. Да. Това само да добавя, че това наистина е оценено при нас и Мария го оценила, че тази част от сайта е много добре подреден, което не е валидно за всичка, за целия сек, но за това специално е. Традиционно по-български се заплеснах по това да критикувам, отколкото да изказвам положителните неща, защото за
похвали всички сме готови, но критиките са ни някакси по-при сърце да ги изказваме, не да ги приемаме. За което се извинявам, аз просто така тръгнах, съжалявам. Като цяло обаче трябва да отбележим, че информацията на страниците на всички общини става все по-подробна и по-пълна. Може би живота в интернет, особено сега в ситуацията на пандемия, изостря вниманието повече към тях. И би било добре и за работата на общината, за нейното улеснение и за спокойствие на гражданите, тези страници да стават все как се казва на български, приятелски настроени към потребителите. Аз може би, ако имате конкретни въпроси, тогава да отговарям, защото така става, аз поне почвам да минавам на много общи въпроси. Забравям да се включвам и започвам да говоря, но това е обичайно. Искам да споделя, че по отношение на устройство на териториите и по отношение на бюджета, разбира се, въпреки че за бюджета някои общини го правят, липсва, когато се публикува документ за обществено обсъждане, не всички правят така наречения документ, граждански документ. Тоест, най-любимият ми пример е примерът с Столична община и публикуването, изисквано задължително по закон, публикуването на разположението на подземните контейнери за сметосъбиране при ремонта на граф Игнатиев и конкретно на градинката на Седмочисленици. Бяха публикувани за обществено обсъждане 4 или 5 чертежа, които са формата А0, ако това е горе-долу в формата на една стена, които абсолютно е невъзможно да бъдат разчетени от човек без специализирано образование по градоустройство и строителство. Тоест, тук ако бяха обяснили простичко, 24 контейнера, 4 от тях са без, не знам си какво, без връзка с канализацията, те са разположени на тези места. Той е документ, който да обясни на гражданите точно какво го публикуват, точно защо, какво го питат, да има зададени въпроси към този документ. Няма такава практика. Няма такава практика в тези общини, които по закона за устройство на териториите, може би и за това оценката е такава по-ниска, който сме дали на хоризонтал. Има изисквания за гражданско участие, безспорно. Има изискване за консултации почти на всеки момент, на всеки етап от устройство на територия. Но изискванията са такива, че позволяват на инвеститора, главно като заинтересована страна, да представи така информацията, че да игнорира участието на гражданите, да го заобиколи, въобще да не бъде гражданин, да бъде обезпоръжен да участва. По закона за общинските бюджети, закона за публичните финанси, гражданина е по-трудно да бъде заобиколен. Въпросът е, че тук гражданина се включва вече, когато му се представи проект за бюджет. Има възможност да бъде включен преди това, пише в закона, че бюджета се съставя по предложение на гражданите, които или граждански организации, които се отчитат доклада на кмета до Общинския съвет, но за съжаление като че ли не открихме много такива предложения в анализираните доклади до момента. Ако позволите, само да допълня нещо, ако позволите, госпожо Николова, извинявам се за прекъсването. С публикуването на пълния документ, който ще подлежи на консултация, закон, градоустройствен план, неговото изменение частично и така нататък, е задължително по закон и ние това много добре го разбираме. Тоест,
ясно е, че трябва да бъде сложено, но то е добре да бъде придружено с така наречения консултативен документ, в който то е точно това, което каза госпожа Николова, накратко, на разбираем за неспециалиста език, да се обясни какво точно се предлага. 24 кофи или 2 кофи или паркче ще направим от тук до там, така че да може наистина гражданите да разберат за какво става въпрос. Тоест, добре е да има 2 документа. Пълният набор от документи, така както законът го изисква, е ясно, че трябва да бъдат част от това, което е на сайта, но и един консултативен документ, който да казва вкратце на ясен език на уважаемия граждани какво точно му предлагаме. Това е, което е нашата идея. Нали така, госпожо Николова? Точно така. Точно така. В предложенията, които сме направили до министъра на регионалното развитие и благоустройството по отношение на ЗУТ, сме поискали да бъде или в закона, или в инструкция, или в наредба, да бъде включено такова изискване към общините, все пак да не публикуват само едни чертежи, а по някакъв начин да обяснят точно какво правят. Поискали сме също така нещо, което го няма в сега в коментари, отсъства. Някога го е имало, но в последствие при многото промени на закон за нормативните актове отпаднало. Когато при едно обществено обсъждане срещу някои от предложенията, разчетено от гражданите, има твърде много мотиви против. Безусловно известно е, че отговорността е на взимащия решение. Гражданите са дали своето становище, отговорността е на кмета и на общинския съвет, когато взимат решение. Но сме поискали, то няма да бъде трудно, но би било полезно от всички, когато се взима решение противно на основното мнение на гражданите, това решение да бъде мотивирано. Не можем да поискаме да бъде взето решението на гражданите, защото противоречи на демократичните принципи на представителната демокрация и защото по-лесно би могло, даваме си сметка, разбира се, че би могла да се организира кампания привидно гражданска, която да наклони везните за взимане от едно и друго решение, но когато говорим за вземането на решение е против, просто да мотивира своето решение против, за да по-нататък да е ясно защо е взето едно или друго решение. Ако нещо друго колегите се досещат, което трябва да добавим, моля да кажат. Както вече ви казах, Казанлък направи добро впечатление с това, че становища по бюджета електронни се докладват и се отчитат. Това, което ни прави впечатление е, че, да речем, по бюджета могат да се правят само публични консултации, не обществени обсъждания, които наистина трябва да бъдат присъствени. Би могло, особено сега в условията на пандемия, дай Боже да отпадне в края на септември, но в присъствените заседания са както не съвсем удачни. Едва ли не намерихме много доказателства, че се използва възможността във всяко кметство и във всяко населено място в общините се провеждат обсъждания, от тях има резултати. Например, по отношение, това не се отнася за вашите общини, по-скоро е за Софийската, но Софийска община, въпреки че която е една от общините с районно деление, 20-те районни кмета, пише в закона, 24-те районни кмета отговарят за изпълнението на бюджета на ниво район.
което е много добро, но на ниво от район няма бюджет. Това, което е в пакета документи на Софийска община по отношение на районите, е един списък на инвестиционните намерения, в които са определени в кои райони са инвестициите, които София смята да прави за следващата година. При това не са всички инвестиции, тъй като има други приложения, които също правят инвестиции, някои от които са специфично в определен район, но те не са определени като районни инвестиции. Изобщо, като че ли, за да бъдат ефективни тези гражданските участия, то трябва преди всичко да е ясно, че има общината има предвид както органите за местно самоуправление, кмета и общинския съвет, кмета като орган като изпълнителна власт на местно ниво и общинския съвет, така и местната администрация да са наясно, че гражданите е необходимо зло, което в някои моменти може да бъде изключително полезно. Вярно, че може да бъде много досадно, но може да бъде и много полезно. Я да питате ли пък е? Не. Да. Това са ни основните препоръки, които ние всъщност по това говорихме. Наистина, ако погледнете правилниците, аз си давам сметка, че и тези правилници на общинските съвети са изготвени от администрацията, но те създават по-добри условия за гражданско участие. Преди всичко създават условия за лична консултация на общинските съвети с граждани, на общинските съветници с граждани, приемни и такива неща. Това, което не е навсякъде регламентирано, да речем, по отношение на кмета, нито пък в устройствените правилници е регламентирано кой се занимава с сигналите на гражданите. Например, Министерски съвет има специална дирекция приемна, която приема сигнали на гражданите и съответно има... Вярно е, че в една малка община не може да има такова нещо, но от друга страна някой трябва все пак да носи отговорност. На някого да е възложена, делегирана отговорността, да отговаря на това, което гражданите са си са направили усилия да предложат и което, между другото, закона им го позволява и изисква от съответната администрация да реагира. Трябва това, което също казахме добре в правилниците и на общинските съвети, но особено на администрациите да се позволи, и в законите, разбира се, да се регламентират правилата за и участие. Това, което казахме, че гражданите всъщност на повечето места, консултациите с тях се появяват, когато вече даден нормативен или административен акт е изготвен. Това, между другото, се прави и на ниво централна администрация. Готовият акт е публикуван и върху него се приемат становища. На ниво централна администрация се изисква, когато се внася за приемане, тези становища да бъдат отразени, което включително не винаги се прави. На ниво местна администрация това не е точно така. И другото е това, което пречи се да има участие, което за мен е много съществен проблем и не знае как той може по-точно, не знае лесен начин той да бъде преодолян, е пасивността на гражданите и гражданските организации, защото не може да смятаме, че само когато имаме проект някакъв, някой държавата или друга финансираща организация, да речем фондовете на Европейския съюз финансират, само тогава гражданите трябва да бъдат активни. Трябва да се и това също така, колкото и странно да ви звучи, аз го виждам като ангажимент на властта, да ангажира и да насърчи полезното гражданско участие. Даже успяхме да се справим в рамките на 1 час. Ако имате въпроси, моля, пък пишете.
би било добре, ако бихте могли да напишете. Само да кажа, че това може би утре по-скоро, че ще правим голяма заключителна вече с окончателните резултати конференция някъде в началото на декември или края на ноември, която се надяваме да бъде присъствена, с което ще покрием разходите на 3 души от всяка администрация, която сме изследвали, 3 до 6 човека, да дойдат в София с една нощувка престой и транспортни разходи. Но това е за по-нататък. Моля, ако имате въпроси по отношение на оценките, питайте. Разбира се, утрешния ден от 11 часа може да продължим с вашите въпроси. Много разчитам. Много би ми било полезно, ако бихте имали микрофони, да можем да се чуваме. Освен въпроси, приемаме и предложения, разбира се. Аз въпросите ги разбирам като предложения. И критики. Несъгласие с оценките, разбира се, на всичко, както Мария ви е качила, къде може да намерите документите, всички оценки са там, всички доклади са там, така че сте добре дошли да правите оценки и препоръки. Като трябва да кажа, че и нашия сайт не е... Не е consumer friendly. Да, т.е. И ние търпиме критики в това отношение. А защо не качи това на Европа, като че ли е по-потребителски добро? Защото са на различни места. Защото не съм се сетила. Качи, моля ти се в чата Европа, там този сайт е по-добър. Обещаваме си, че някой ден ще си поправим и сайта на центъра. Добре. И тогава отиваме към последното. Аз ви благодаря и ви очаквам утре в 11. Виждаме до утре.